Еха, добро утро! Намираме се на хижа Бъндерица. Днес престоя ни в планината няма да бъде свързан с бягане, напротив, все нормално леко ходене, група приятели сме, които няма да се засилваме много. Една част от нас успя да хапне топ микички. Планът е следния. Да оцелеем. Отиваме в посока Кончето. Има хора, които не са били от нас. Ела се включиш на видеото. Ела те покажа да станеш известна. Някои скоро имах рожден ден и сега подаръкът ще им бъде... О, не, аз тук няма да ходя. Не, няма път. Аре бе, човек, има въже. Върви се хвани като има. Мен ма страх. Ма гледай къде е стъпнал. Не искам да ходя. Чоре, не искам да ма снимаш в този момент. Моля, това ще ни е първият скандал. Сега да си правиш кефа за моя смет. Виж, Стояне, къде ме караш да хода пак? Дай ръка. Не бе, каква ръка? Все още не сме решили дали ще минем първо през Кутело или ще подсечем. След което отиваме до Кончето. От Кончето пак дали отдолу, дали отгоре ще минем. Катерим Вихрен, от Вихрен спускаме надолу към Хвойнати и най-вероятно може да направим, ако остане време и желание и сили, защото някои не са много активни планинари, може да направим Муратов връх. Ще видим. Това се заявява ден преди да тръгне. Тихо, ако обичаш, искам да си довърша въведението. Това е последна тренировка за Пирин утре, в която ще има изкачване по-сериозно, по-дълго, защото от тук насетне вече аз лично намалям усилието. Та така, наслаждаваме се на природата днес. Някои празнуват рожден ден. Трети ден рожден ден. Това път Дева е най-тъпата злодия. Здравейте! Здрасти! Как сме? Ти вчера си припила, намяткала си се. Днеска не може да изкачи баира. Гледате ли за какво става въпрос? При наличие на двама мъже, дамата мъкне тежката раница. Тук не съм бил, не съм минавал и съм жестоко впечатлен. Там това е Вихрен. За утре пък планът е да отидем до връх Синаница. Според Мария това е достатъчно и може да се превира. Ето тук, на това място, или всъщност малко по-нагоре беше, точно горе-долу преди една година, по време на Е4, аз се срещнах с всички свои ангели-хранители и предци мои. Тогава беше положението много тежко, но хайде да не драматизирам. Повечето от вас може би се спомнят, показвал съм други видеа. Беше цветкавично, беше грамотевично. Само като чуеш грамотевицата и примерно 10 секунди само тътен има. Сега ние няма да минаваме ето оттам. Дето има опашка, като в мола. Да. Ние ще фанем ето насам. Или иначе казано, отиваме директно на Кутело. Мария, как се чувстваш на 2200? Загрявам още. Този филм е специално посветен на първото изкачване на Мария на Кончето. Какво вика? Ей! Тринката! Общо, ето някакъв подкаст се случва.
Мария, ти сега да спиш. Аклиматизиран, аз не можа. Значи не си спал и в момента катериш. Така е, да. И викаш после, защото ти е трудно. Ей, хора, забравих да ви кажа. Не, че е много важно, но като цяло Извинявайте. изневерих. Реших вече да сменя ходката с Алтри. Защото твърде много вече ми се насъбраха болки отстрани в малките пръсти, котрето в безимения, мозоли на палеца, стига вече компромиси. Само най-добро. В момента съм с малко по-широки обувки. Моделът е Timp 4 и като цяло, кой знае какви впечатления, естествено нямам, но доста удобна обувка, широко ми е, същевременно и меко. В момента ги разработвам за Pirenne 160. Вижте какво прави. Кучето видя в далечината някъде ето там няколко кози, веднага се съсредоточи в посока тях. Изобщо нямаше да ги забележа между другото, ако не видях погледа му. Ма нещо май не му се ходи. Нещо не му се. Сестро, право дат Георгио за прибилци. Много яки клипи го правиш. Благодаря. Благодаря. Ай, за прибилци Георгио кай му доро. Тук няма да ходя. Не, няма тук да ходя. Айде бе! Ма ти виж пътеката движи. А тя искаш на котишкия чал да минава. Си с това газ се върна обратно. Маре, дай смело. Има ли живот след Котило, има котило. Оле, яката работа. Да я платат, сестро, да я платат, Георгио версията. Има и по-легата пътека. Да. Виж, после ще спускаме на там, където са нея хора. Живях не много дълго, но пък качествено. Версията. Ай, версията, Георгио 3 годишна. Това дали си тук или там е си? Марче, за децата да гледат. Да бе, маркирана. Ако я видиш.
Ако паднеш и се удариш долу на лед да си сложиш на синката. А те има и други хора, които как да ги... Това Ма гледай къде е стъпнал. Не искам там да ходя. Виж, Стояне, къде ма караш да хода пак? Дай ръка. Не бе, каква ръка? Да бе, аз те карам. Ти... Да вземеш и ти да падне. Няма. Сега да си правиш кефа за моя сметка. Права е. Добре, аз ще заобиколя. Не заобикаляй! Тук идва. Не да гледай надолу и така ще мина в тази страна аз. Много смешно. Айде. Тя научи ме младоженци. Какво ще каже? Какво ще каже? Гледай на какво те научи. Гледай. Стояне, чакай малко се. Може и отгоре, може и отдолу. Не те гледай нататък. Там е скучно. То не е за гледане. Привет. Стоян Стоянов. Има видеа в YouTube. Ти гледай да оцелееш. Сега ако не получа паника атаки, не развия няма кога. Ама стига така ги си говори да ги викаш. Нали съм бъдещ психотерапевт, ще реагирам веднага. Аре бе, човек, има въже. Върри се хвани като има. Мен ма страх. Става все по-забавно. О, ето го и кочкия, чао. Дунето куче е там, да. Връхчето. Ма не ми подценявай страха, бе. Ай, бягай. Иначе се връщам. Иначе после на Фейсбука ще... Стоянчо, Да. не дей там. После на Фейсбука ще има брами ме. Па как съм се насрала в гащите, никой няма да види. Да, бе, ще ме отпрем там, не си спим кафе. Не се виждат грайките, ще кажа, че го минава. Да. Мария, как си? Гледай колко хора има, не съм добре. Кажи някои думи за феновете си. DMS. Направо DNF. DNF. Да, DNF. Така говориш, защото не те е страх. И си с черен клин. Мария тренира при мен от известно време и аз се убеждавам, че няма да има никакъв проблем, нали? Тя по принцип има страх от високо и такива пропасти. И аз викам спокойно, всичко ще е наред, заедно сме, правим го. Нормалните лъжи. Къде да мина? От тук ще минеш. Отляво или отдясно? Отляво ще минеш. Ето така ще държиш въжето от тази страна. Ето, виж даже, ето. Тихо, не ме излагай пред хората. Абе, тук е едно ребро нещо. Не. Айде. Добре бе, трябва да кажа на детето, че съм минала. Ако умра... Ио загина. Дай го това въже. Ги поминаваме на кончето. Маро. Ай, почивай в мир. Виж, Тихо, стига си ги чела тези работи. нищо геройско не виждам в това. Да мога да измисля какво да пиша. Много се борих Виждаш със се, себе да. си. Зелене е нещо там. Трудно ми беше. Това не ми Това ме не стигна се- до втора база ли бе? Да, това е базов лагер. Мария, браво! Да са такива меки. Ще има ти роса, много са яки, да. Супер горд съм с... Оле, що стои ти там, бе? Стояне. Супер... Стой така! Стояне. Супер горд съм с Мария. Докъде стигна човек? До половината. Аре не остана. От тук изглежда гадно се гледаш. Добре, как се клати? Между другото, там наистина е по-страшно всеки като го гледаш. Ами да. По-страшно е. Оле, Стояне, стига се спъвай. Не съм се спънал. Измествам тежестта. Вижте къде се скри. Легна и се скри. Мария, идвам за теб. Искала да си на пирин голф. Между другото, да, аз казах, ще ходим на пирин. Ти си разбрал на пирин голф. Чакай сега малко. Не искам да сме двама тук. Тихо, защото ще повече ме Тихо, аз ще бъда зад теб. Мой- Браво, Мария. Браво. То дойде да снима ли то? Мега гаден тип. Топ неприятни. Ами това въжи. Ако ме изпусне... Няма. Сега ти стъпи с левен крак долу на това и само се дръжаш с въжето. С левен крак стъпи е там долу и ако може в една сглобка е там. Точно така. Точно. Това ти игра. Айде! Браво на Марчето. Чакайте малко, че ме... Добре, не гледай просто надолу, не стане. Гледай си.
Това е много гаден. Все пак е конче, трябва да се язди. Само, все пак са фани лекичко за въжет по някое време. Дръж се, бе. Мария, това ти е играта и на теб. Не да стане. Няма ли свърши това, бе? Сега ли почва? Сега се снимал и ти накрая ще тупнеш. Само надосваш тази камера. Кога свършва? Този клип, Това кога свършва? този филм ще бъде... Кината. Този филм ще бъде! Това, което правим е не много разумно, но може да послужи за хора, които наистина се страхуват, да почерпат сили, Никой не го препоръчва. вдъхновение, за да успее. Майко. А? Само ни пътя се следва. Много ме е страх, че... Тук отляво бе, отляво си минаш, ще се държи. Стъпваш се и така, да. Така. Ево. Много се гордея с теб, много се гордея. Много. Мария, ти си прекрасна. Той там. Не е така както изглежда, но да. Много се гордея с теб, наистина. Много хора биха могли да си помислят, че преиграваш, преструваш. Не се. Това всичко за рейтинг го правих. Иначе супер лесно е кончето. Минавате си го. Само че си знаеш какъв герой си. След толкова време отлагане не накрая успя. Всъщност все още не си успяла, тъй като трябва да слезеш. Значи като гледам времето, може да успеем вихрен. Не, можеш те. Мария малко се вцепени. Мария, това там е по-лесно, отколкото това. Честно ти казвам. страхотно. Ево, Марче, децата след време като гледат видеото ще кажат, това е майка ми. Майка ми е на кончето. Гледаш къде ходи пътеката е там, горе така, цък. Там отляво, вижте някакви ходят. Това е джумджиевия ръб. Ага, ти защо си толкова спокоен? Много ме досваш. Смисъл? Значи Мария се кара, защо Рангел е толкова спокоен. Да. Виж колко наистина се стои спокойно, такова дзен. Да, бе, човек. Ще хапнем за бързо, малко преди да изкачим вихрен. Макар че като гледаме за какво е да реч. Благодаря. Ще видим. Трепач. О, ти черпи за рождения ден. Поздравяци, после ходим боб. Ще опитаме пък. В крайна сметка, какво ти е писано, това ще четеш.
Просто като гледам напред колко върхове има и като си представя, че след 2 седмици... Извинявай! Стига бе, човек! С няколко думи иска да кажа, че направо не ми се мисли след 2 седмици. Така, това има много време, всичко може да се случи до тогава, ама или ако положа повече усилие и стане така, че върви добре, всичко и стигна така по-напред при полова маршрута. Само като си представях през къде трябва да мина. Няма такава ном. Без тема няма вече. Аз сега намерих. Както е. Ако пресура и всичко. Цялата структура. И нищо не ти пречи. Може да вдигнете пак кръка само. Сега отдолу наравно, че тук под коляното. Супер, благодаря. Главата напред. Ей, колко добре спуска! Много добре спуска. Славом, славом. Мале, много добре, човек. Ай. Жената котка на вашите екрани. Много добра тренировка. Къде си, слънце? Привет, привет. Ти тук обикаляш по цял ден. Поне по цял ден. Ти качаш постоянно снимки от тук. Да, аз съм малко на работа. Тези, които познават Верадина, ето я. Ега ти годината среща! Затова ли тренираш? За Пирина? Не, за баласи. О, чакай бе! Хора, приятна тренировка. Ние сме до Вихрен, в смисъл до хижа Вихрен. Ще извиня. Направихме кутило около кончето. Се пробираме. Айде, не остана. Добре, ще ядем по един боб тогава заедно. Рекламните крака на Скарпа. Да бе, знам, че сте Скарпа. Аз Нико Бъвките и аз. Аутри. Много ти размазна камерата бе. Знам, че и Камен това ми разправя. Имате претенции много. Такива са те. Претенциозни инфлуенсери. The devil you know, the devil you know, the devil you don't. It's better to know the devil you know, the devil you don't. Cause wherever you go with the devil you know, you're never alone. It's better to know the devil you know, the devil you don't. Yeah, hey. Чудна тренировка става. Успях що годе да натисна малко обувките надолу, да видя как защо са слаби силни места. The devil you know.
мокри кокошки. Cause wherever you go, wherever you go, with the devil you know you're never alone. It's better to know the devil you know, the devil you don't. Yeah, hey. За днес разходката е това. Приключваме на поляната с палатките. Някои от нас са на палатка, други пък ще си ходят. Но все пак тези, които ще си ходят, днес успяха да осъществят една своя мечта, да се справят с страховете си. Ходихме в хижата, да ви покажа само стаята ни, в която нощувахме вчера, а и днес. Променихме малко нещата, трябваше да нощуваме в хижа Вихрен, но след момент просто решихме да дойдем отново тук. Добро утро! Ден 2. Опа! Я да видим. Все още не е късно помислям. Ако искате, може да се върнем. Взема се напред. Аз ще ви изчакаме тук. Мария не иска да се снима. Не, той е лекичко, той е такова бързичко минава. Добре.
имаш? Махни тази шапка. Що? Добре си ми? После ще видиш. Махни я. Що? Я да видя. Вече следи от камъните отзад. Ти сега къде ходиш? Ай, тя не задай някакъв темп. Според мен е време да започнеш някакъв влог. Тя ли? Да, тя. Защо не виждам какво В момента върва с две Мари, да. Отдава ти да държиш камерата. Но от време на време ми задавай ми някакви въпроси. Не мога, гледам си в каката. Изобщо не знам какво правя. Страховете в мене ще преборя само за нея. Сърцето свое ще отворя. Две минутки до Синаничка порта и оттам пащаме нагоре. Не съм захождал от тази страна между другото към Синаница. Слизал съм долу до хижата и съм катерил от другата страна. Но сега ще видим тази пътека, къде. Абе, да се чуди човек на къде да гледа. Надясно ли? Назад ли? В тази посока ли? Хижа Синаница. Майко! Майко! Мале, мале, мале! Мале, мале! Ху-ху! Серията от вчера продължава, но днес, честно казвам, няма да я снимам много. Вчера достатъчно известна я направихме. Всички лазят, какво правиш? Лазили хората. Аз не виждам лазещи хора. Ето, аз не виждам лазещи хора. Ай сега, ей така, вижте как там. Привет, братле! Здрасти! Още един познат. Гледай каква банда. Значи, това е един пример за човек, който джаска сериозни ултрамаратони, 50-ки, фанова, на върхова онзи ден, обаче дойде тук на Синаница, малко технично трасе и жална му майка. Значи в един момент аз даже не мисля къде съм мирал на точката.
Сега не си в Пирин, не си пуснеш пиринска музика. От днеска вече почвам да говоря на че говоря, че снимам, че качаме видео у YouTube. Ай, може да не съм притесняваш, как ми вървиш от газа. Ще станем на кълбете. Lonely shadows following me. Lonely ghosts come a-calling. Не мога да ви опиша чувството какво е да вървиш, да крачиш по тези сипи и по тези камъни в Пирина, докато слушаш пиринска музика. Албена Вескова, дами и господа. Вокала на ансамбъл Българе. Only voices talking to me. Now I'm gone, now I'm gone, now I'm gone. And my mother told me, son, let it be. Sold my soul to the calling. Sold my soul to a sweet melody. Now I'm gone, now I'm gone, now I'm gone. Много хубаво, лесничко е. Минаваш го веднъж. Или го минаваш, или не можеш. Нещо мъдро. Ай, Марче, не остана. Истинска забава е с теб, Марче. За съжаление не мога да държа постоянно камерата, да ти записвам всички бисери. Now I'm gone, now I'm gone, now I'm gone. And my mother told me, son, let it be. Спускаме се по една пътека, която лично за мен е нова. Има маркировка. Тя се пада под официалната пътека, която е. И честно казвам, съвсем леко се напрегнах. Не за друго ми, защото сега вече можеше да сме долу. Значи видеото от този уикенд според мен няма никаква нужда от музика, или по-скоро нямаше, защото Марчето може през цялото време да говори всякакви неща, да оплътни тишината. Фанахме пътеката, която не е към Сланишка порта, а към Влахина езера. Ще опитаме да направим един кръгов маршрут. On my shoulders, pressure to break or retreat at every turn, facing the fear that the truth I discover, no telling how all this will work out, but I've come too far to go back now. I am looking for freedom.
тихо, спокойно, без хора. Всъщност това е първият маршрут, който изобщо направих в тази планина. Годината бе 2017 и аз и един мой приятел решихме да направим от хижа Вихрен Джамджиевия ръб, съответно изкачим и Вървихрен, но изобщо не сме нацелили правилното място. Не е там, където е по принцип, а от другата страна. Сгубихме немалко часове да се опитаме да се катерим по уния скали. Както да изкачихме Вървихрен. Върх Вихрен. Изкачваме го от стръмната страна. Току-що видяхме две диви кози, едната беше там, бягаше по снега. Ето всъщност момент. Къде не знам, не се вижда. Да, това е едната. Тя беше точно тук, където съм аз в момента. И вървейки отдолу, ето там, имаше и още една. Това е Слави. Остава ни догоре това. Не знам как. Сняг има, вода пиехме, облаци малко се появиха. За първи път съм в Пирин. За първи път на Вихрен. Бяхме преди малко по-къси фанели. Служих горнището, спотих се, бих стена вода. Разхемавих се, Славия е бос, просто и рано, както е тръгнал от Пловдив е бос. Самоубийците бяха ето там. И насраха. И насраха зверски. Биото, което направих, беше ето там. И насраха яко. Сега, преди малко дойде мъглата. Там се вижда колко е ясно. Него Славието слага си обувките. Виж къде чака. 30 метра преди върха. Няколко пъти се притесних. Изморих се доста, защото тръгнахме нагоре отвесно. На два пъти се опаши да живота си, паникьосък, сърцето ми се разтоптява. Видяхме диви кози, дори ни хора ни викаха, добре ли сме. Много е трудно, особено там, където има сняг, краката в момента са ми мокри. С тези обувки повече никога. Дават се пари за хубави обувки. И така. Брат, имах така на том клонка. Това е езерце. Трябва да отидем там. Его Славито. След което се качихме ето там, ако не се лъжа. И слязохме тук към тези езера, към Иргийски. Беше някъде към 2,5 всъщност. И после вървяхме от тук нагоре, където всъщност сега дойдохме. Имаше на места много сняг и аз сини найкове. Тотални ахмаци с 2-3 вафли. Ей, бога ми, мислих си, че ще умра на края на деня. Целта беше да отидем да спим на хижа Синаница. Пресени преспи, ръцете, краката, бомбок. Притесних се за живота си. Ама аз съм тръгнал с анцук. С анцук и с едно яке полузимно. Дебело такова, много обемисто. Както и да е. Отиваме на Синаница. Синаница не работи. Боже. Отиваме, няма никой. Огладняли, защото си мислехме, че като цяло маршрут ще продължи доста по-малко. А той е 12 часа. 12 часа, т.е. ние тръгнахме в 8 и нещо от хижа Вихрен. Смятайте, отиваме без храна и там нямаше почти никаква храна. Малко рис намерихме в един шкаф. Ще го сваряваме. Как ще го сварим? Свалих се тениската, запалихме тениската, да запалим огън на печката, да може да си сварим рис. Хапнахме малко, легнахме там, завихме се с по 2-3 одеяла, зъзнах цяла вечер. Така е. Това за първ път, между другото, го споделям така официално. Това, колкото е срамно, толкова е поучително. Имах голямо желание да бъда в планината, обаче тотално неподготвен. Кой е? Аз ли? Аз спортувам, аз ще издържа, аз мога, аз знам. Слави, ако гледаш,
Голямо преживяване беше тогава. Гледайте ги как пасат. Да гледаш една И някой да някой ти ти я вземе. вземе. Богати сме и богати! Морато връх се пада този в дясно. Най-големият герой днес. Защо аз бе? За пред камерата го казвам. Да. Да се направим на интересни, не за дълго. Да върви, гледаемо време. Продавам BMW X6. Чухте Зимни ли? гуми. Зимни гуми и BMW продава. Да оставим ли линк отдолу? Оверкар турска. Как? Не направим реклама, ай. Плотно. Не, No comment. I know all too well it don't come easy. The chains of the world, they seem to move in time. I tried to walk around it, but stumbling so familiar. Try to get up, but the doubt is so strong. There's got to be a wind in my bones. I'm looking for freedom, looking for freedom, and to find it cost me everything I have. Well, I'm looking for freedom, I'm looking for freedom. And to find it may take everything I have. Oh, not giving up has always been hard, so hard. But if I took things the easy way, I won't get by. Life hasn't been very kind to me lately, but I suppose it's a push for moving on. And in time, the sun's gonna shine on me nicely. Something tells me good things are coming, and I ain't gonna not believe. I am looking for freedom. I'm looking for freedom, and to find it cost me everything I have. I am looking for freedom. I am looking. Не знам дали ще мога да ви покажа с точност къде слязохме, но ще опитам да. Ето от онзи улей. Ето оттам. And to find it cost me everything. Ей, сега ще ви покажа овцете, които преди една година, когато бях по време на E4 тук, прекарах около час и половина-два в разговор с овчаря. Сега ще ви ги покажа. Така просто, носталгично ми стана. Ами, приятели, това беше 2 дни в Пирин, изпълнени с много забава, прекрасни гледки, чудати върхове, сипей, от всичко по много. Това беше и тренировка за Пирин 160 км. Като цяло, заповядайте. Не, няма проблем. Като цяло мога да дам и някаква обратна връзка за обувките. Много стабилни, същевременно меки, пръстите ми не се удрят изобщо никъде. Компанията много забавна, не мрънкаща по никакъв начин, много мъжка, не се опакват от слънцето, само вода и баири. Много съм радостен, доволен, щастлив. Приключваме сега, така че това е. Благодаря за гледането. Много изненадваща, приятна среща. Това е дамата, която ненадейно срещнах, спускайки се от преемката надолу през казаните към хижа Вихрен по време на E4, когато ме залашка здравата буря и срещнах нея и още един мъж Георги, който
Беше стъпил криво, нали? Да. Абсолютен мрак. Нищо не се вижда, нищо. И изведнъж някакъв светещ челник и бяха те, и аз бях най-щастливия човек, макар че те по никакъв начин не могат да ми помогнат. С нищичко. Тъмно, гръмотевици, градушки имаше после и сега пак се виждаме тук. И тя пак е правила същия маршрут. Много готина среща. Абсолютно.